Здравейте, аз съм Нермин, живея в Истанбул и съм на 49 години. Няколко дни имах силни болки в корема, подуване и тежест след хранене. Притесних се и веднага си записах час при лекар. Направиха ми колоноскопия и се установи, че имам рак на дебелото черво. В семейството ми няма случаи на рак, аз съм първата. Редовно пушех, което се оказа недостатък за мен и веднага спрях цигарите. Посетих няколко болници, където ми предложиха операция. Казаха ми, че ще имам постоянна торбичка. Много се уплаших. Помислих си, че животът ми е свършил. След това ми препоръчаха болница Медипол Омега и екипа от лекари в онкологичното отделение. Отидох на преглед и още с влизането в кабинета усетих спокойствие и увереност. С много топлота ми казаха: „Не се притеснявайте, операцията за сега не е необходима, още е рано“. Направиха ми кръвни изследвания, ямер и ред скенер. Резултатите от кръвта бяха много ниски. Направиха нова колоноскопия и откриха още един тумор. Бях напълно отчаяна, но лекарите ми казаха: „Не губете надежда, започваме лечение“. Започнахме всяка сутрин с лъчетерапия, която продължи месец и половина. Приемах 5 таргетни лекарства дневно, плюс 3 курса химиотерапия. По време на химиотерапията косата ми остана, не я загубих. Лекарите бяха като чудо за мен. Медипол Омега наистина беше правилният избор. След лечението ми съобщиха добрата новина. И двата тумора са изчезнали. Сега съм добре, щастлива съм. Моят съвет към вас: хранете се здравословно, откажете цигарите, поддържайте добър дух. Правилната болница и правилният лекарски екип са от решаващо значение. Благодаря от сърце на лекарите и на здравната група Медипол. Винаги ще съм благодарна. Lumina Health, ние сме вашият доверен партньор по пътя към здравето. Свържете се с нас.